Style Inspired by Friendship е една прекрасна инициатива на Esprit, която цели да запознае всички фенове на марката с тенденциите за сезона пролет-лято 2015. С помощта на нашите прекрасни стилисти ще се опитаме в няколко специфични тематики, които са City Chic, Black and White, Denim Blues и French Casual, да ви дадем основни насоки за това как да се чувствате добре и да изглеждате прекрасно във всеки един ден от седмицата. Здравейте, намираме се в магазина на Esprit. Днес ще поговорим за черно-бялата тенденция, която е много актуална тази пролет. Черно-бялото е една класическа комбинация, която винаги се завръща отново и отново. При нея е много важно да следим обемите, пропорциите и кройките и да съчетаваме правилно материите. Освен чистите цветове бяло и черно, в облеклото може, разбира се, да присъстват и десените, които са тази пролет и лято много актуални, раетата и точките. Здравейте, аз съм Татяна от Блога Resident Conte и днес се намираме в магазина на Esprit, за да поговорим за тренда Black and White, който тази година отново е много на мода. Той си е доста класически тренд, но общо взето всяка година има някаква разновидност. Най-лесният начин да пробвате този тренд е просто като сложите една бяла риза с един черен панталон отдолу, като новото е в силуетите, малко по-мъжки силуети, малко по-широки ризи, примерно. Но с този тренд може да играете много, защото може да пробвате и по-различни материи, примерно някаква дантела или примерно сатен. И общо взето имате много възможности за комбинации. И играйте с материи, експериментирайте и общо взето носете това, което ви харесва и което ви е удобно. Здравейте, аз съм Марина Младенова. Днес нашата тема е Black and White. Може да заложите на тежка очна линия, на опушен грим на очите, с бледи устни, без особено силен акцент на веждите. Здравейте, аз съм Николай Тонев. За днешната тема Black and White мога да кажа, че е хубаво косите да бъдат малко по-стилни, т.е. прибрани на кок, било то небрежен или малко по-елегантен, прибрани на опашка, чисто прави или както прецените, но като цяло да излъчва една малко по-стегната стилистика, защото самата тема предполага малко по-елегантен вид. Здравейте, казвам се Силвия Христова, а това е моят приятел Найден, с който днес бяхме част от мероприятието на Esprit, Black and White. Много се радваме, че успяхме да вземем участие в тази инициатива на Esprit. Първо много се радвам, че дойдох. Беше едно изключително приятно преживяване.
За нас беше голямо удоволствие. Беше едно приключение, един хубав следобед, грим коса. Прекарахме си много хубаво в дрехите на Esprit. Бях впечатлена много. Не само от черно-белите модели, от принцип дрехите. Бихме участвали отново в нова игра на Esprit, защо не? Препоръчвам на всички с хора с стил да дойдат в магазина на Esprit.